Преди 12 години дядо Добри престава да бъде такъв, какъвто е бил. Той остава живота си и тръгва да проси по друмища и по черкви, за да събира средства за храм. Този храм, с Божия помощ, наскоро бе осветен като нова постройка в един от планинските манастири. Какво е извело на белия свят точно в това време, точно този човек, точно тази излязла сякаш от словата на молитвата фигура? Аз не зная. Бог знае. Имаме две воли, едната зла, едната добра. А добрата воля на Бога, злата на дяволичия, ние сме в една война в ума. Трябва да мислим Божата воля, коя е, и да изпълняваме нея. Дай Боже да ни помага, Бог. За добрата воля, тя е правда истина, в нея всичко добро. Да не лазим, да не кранем, да не прелюбодействаме, да си обичаме едни други, както Бог ни обича. Дай Боже, ветно Бог. Някой казва, че това е било по-рано, а сега то е остаряло. Но у Господа никога нищо не се омалява, само ние се изменяме. Ставаме лоши и така губим благодатта. А който се моли, на него Господ дава всичко. Не защото ние заслужаваме това, а защото Господ е милостив и ни обича. Ти казваш, имало много мък. Но аз ще ти кажа, или по-добре сам Господ казва. Смири се и ще видиш, че бедите ще се превърнат в покой.